чува сега, като погледнете нали, скрина нали, на лобито, виждате това, плюс 400% бонус XP event. Сега ще питате, как да си го взема? Или как си го взел? Или как? Е, нали знаете, ето това нещо, нали, VIP дето е, той, честно казано, ви казвам, откри го, което ви дава 400% Boost XP Event. Другото, което е, ви дава един тайр нагоре. Помните, че бях 10 тайр. 10 тайр и за един ден и една игра качих 6 тайра. 5 и с този батъл пас станаха... По-скоро, да. С това станаха... Да, разбрах. Ето го. Да, и един супер як валхалски танц. Да го намера. Его. Брейкдаун. Да, да. Батяк е ме другото. Да, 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 разбрах. Те са. И сега ще подсъкаме малко соло. Плей матч от френд. Добре, добре. Ще, значи ще бъдеме, да, 5 звезди, аз имам май лаги, аз имам 2 и тук още 2 и трябва да си мина още няколко мисии. Фак. Помни, че тези бяха от, нали, не тя, други, едната беше да убия няколко с гранати, аз убих един, някой с граната, аз убих един. Другата по-лесната е да отворям армор бокс, нали, тази с патроните, и да се заплащаме за работа, защото вече имам чувство, че задобрявам, макар че може да не ви се вярва. И сега ще ми видите от така. Така, а? Добре, значи падаме. Дъсти. Миналата игра там паднах и по-добре. Извинете. Извинете. Събрали целия лут. Сега падам малко по-далечко. И така правиме. И отиваме. И така. Леко технично отиваме. Заобикаляме и там има нещо. Как ми го отмъкна долното копеленце? Фагуе, кой биеш? Стига си! Нещастник. Бати мошенник. Кога някой ме убие? А, лаги, а, майка ми ме викна. Бавленет. Добре. Апдейт. Чакай, някакъв нов мод ли? А, да, то е тък. Имоут. Така да, валкилията и то адски як дракон. Вижте го, бе. Или не дейте. Рагнарок! Спри се! Рагна! Не. Моя пампа! Е, сега ще ти пръсна мозъка. Ти качва ли си 6 тайна наведнъж, бе? Но
Набих му малко. Дайте си мача с помпа. О, там малко да съсипвам. Кой ще разживе? Добре, този път падам в дъсти. И зрото е така, като направите. Е така. И го виждате тъй. И после така. И да, май не ми се получи това, да искам да направя. Йей! Ще си купа 6-ти сезон Battle Pass, обещан. Обещан! Хо! Хо! По-бързо, че обраха лута целия, бе. Любимата ми планина. Не и днес. Е така технично. Добре, SMG и Boogie Bomb. Опа, RPG. По-тъп случай не съм виждал. На колко кръв? Добре, да го стана. Ето е. О! Отворено е. Хора, опитах се да направя несполучливо килване, обаче да, това е и надявам се клипа да ви е харесал.